10 ползи от шаха, които ще ви накарат да стартирате тази прекрасна игра. Първо, развива логическото мислене. Шахът учи как да се анализира, планира и мисли няколко хода напред. Второ, подобрява концентрацията. Всяка грешка може да струва партията. Играчите се учат да се фокусират дълго време. Трето, развива паметта, запомняне на ходове, стратегии и класически партии. Подобрява краткосрочната и дългосрочната памет. Четвърто, подобрява академичните резултати, особено в математика и четене. Доказано е, че ученици, които играят шах, се справят по-добре в училище. Пето, развива стратегическо и критично мислене. Шахът учи как да се взимат решения с оглед на последиците. Шесто, подобрява емоционалната устойчивост. Победите изграждат увереност, а загубите учат на смиреност и издръжливост. 7. Социални умения и нови приятелства. Турнири и клубове създават възможности за комуникация и екипна работа. 8. Учи на търпение и дисциплина. Шахматистите се учат да чакат точния момент и да не пребързват. 9. Учи на управление на времето. Играта с часовник развива умения за ритъм и контрол под напрежение. Стимулира креативността въпреки строгите правила. Шахматът предлага безкрайни възможности за творчество. Последвайте ме и за още такова съдържание.